Здравейте! Сега с нашата маркетинг менеджерка ще ви покажем новите придобивки за вашият телефон. Само да го осветиме. Така. Това е усилвател на сигнал за мобилен телефон. Отлепва се по този начин и се залепва където е най-вероятно антената. С това сигналът ще стане много по-силен и ще може да говорите дори в места без много голям обхват. Също така вече имаме добавка към телефона. Може да сложите тапичка против вода за вашия телефон и против прах. А също така имаме и това е игла, с която можете да извадите и лесно да поставите вашата SIM карта. Обикновено те идват с телефоните, но сега може да го вземете на много привлекателна цена от нас. Благодаря!